Северозападна България е онази част от родината ни, в която ще се насладите на забележителна природа и спиращи дъха природни картини. Планински масиви и тучни поля с плодородна почва са дом на разнообразни, редки животински и растителни видове. Тук въздухът е свеж и чист, а водата е от бистра по-бистра. В тази част на България се намира и град Берковица. Той е известен с разнообразни туристически дестинации. Една от тях са Хайдушките водопади, намиращи се на няколко километра от града. След като излезете от град Берковица, стар асфалтов път ще ви заведе до водопадите. На места той е по-трудно проходим. Това, разбира се, не пречи по-висока кола да продължи стремглаво напред и нагоре сред гъстата разнообразна гора и виещата се около пътя бистра река. Въпреки това, препоръчвам ви да извървите този път пеша. По този начин ще може да се насладите на красотата на природата, която ще отвори любящата си прегръдка и ще ви помогне да се впуснете в шеметен танц на сетивата. Хванете под ръка любимия си човек и се отпуснете в хладната омая на горската красота. Наред с зеленината, обгърнала короните на дърветата и тучните поляни около пътя, през цялото време ще бъдете опиянени от романа на планинската река, пълзяща около него. Вървейки нагоре ще се докоснете до красотата на различни пъстроцветни цветя и билки, а шарени пеперуди ще ви следват до самите водопади. Крачка след крачка гората ви омагьосва с нейното ненадминато гостоприемство. Огромни дървета, покрити с гъби, мъхове и лишии, прегръщат величествени канари и сякаш плетени в шеметен танц ви отвеждат в един различен свят, само на няколко километра от цивилизацията. Ритмичната песен на планинския поток ви отпуска, а вълшебните напеви на бойните птици ви карат да забравите за делника и да освободите съзнанието си. Нежни цветя и билки, поръсени с утрени роса, разгръщат ароматен вуал около вас. И тъкмо когато си мислите, че няма какво повече да желаете от този друг свят, слънчев лъч озарява усмивката на лицето ви. След това изчезва, скрил се зад някой от стотиците дървета, но ето че друг заема неговото място. И така, лъч след лъч, крачка след крачка, усмивка след усмивка усещате природата с всичките си сетива. Бодро се носите по пътя, отпуснати и освободени, и тогава дочувате далечен тътен, който се вписва по също толкова магичен начин сред тази мистична гора. Няколко минути по-късно и те стоят пред вас. Добре дошли на Хайдушките водопади. Няколко метра вляво от пътя виждате част от тях. Талази вода стремително скачат сякаш от нищото, проправяйки си път през две големи скали, надвистали над планински вир. Слизайки по пътеката към реката, вдясно от вас ще видите отблизко един от водопадите. И там, сред дърветата и канарите, ще усетите сакралната сила на водата. Ще почувствате нейната живителна енергия. С големи глътки ще отпиете от студената чиста вода и ще се преродите след изминатия път. Продължавате напред и ето го и другия водопад, разплискващ пенливи води в иначе спокойната река. Сред папрати и клони на дървета водните стихии се разбиват на капки и в тях проблясват лъчите на жаркото слънце. И продължава да светят цветовете на дъгата. Сред тези плиски и тътен ще усетите звука на вечността и никога няма да го забравите. Нагазете сморните си крака в бистрия планински вир и отправете поглед напред. Погледайте за няколко секунди водата и усетете тишината. Починете си и освободете съзнанието си от проблемите на забързаното ежедневие. След няколко минути поемате отново по познатия път към града, но преди да си тръгнете, отправете един последен поглед назад. Вижте неспиращия стремеж на водата, усетехте вдъхновяващата й мощ и нека тази гледка ви заради за последвалите дни, изпълнени с ангажименти и предизвикателства. Нека природната хармония изпълни сърцето и съзнанието ви и нека се срещнем отново тук, сред тътена на Хайдушките водопади.